е најбаре рувеске. Акава поздрави Катари мама, Ани Пеќа Веске, е Тониске, тај цигно Димитреске, о цари Амаро, душман наш ти беравен, ман ме се отони, ме се ме фамилја Колево, ки Германија на Кадафтумен, те дишинен, паламан деси, састи фамилија, аз сум наследственија, шеф на Ракитово, ајдеј и Ани Пенел, аз вдигам трета, световна војна за Тони и Димитар, моето срце мамако, принци од Тони, тај бабако, лъвче од Димитре, всеки баща такъв син не може да прави, тој е ангелчето на фамилијата. Този поздрав е од мама Ани за нејните деца, да са живи и здрави. Наш ти перавен амен доман, мовило си автомату пајриовен, ровен, тршкинен, тумен, ровен, мрнкинен, ме се мотони от Ракитово, ме земи машина мо думо си будбаро, наш ти тересен ман. Душман пен автумен, гека лафо кауаши кадилер автумен, наш ти ка астар автумен, каленка нашен андовареля, ка ингирен. Душман шунен сопенав, ми фамилија си underground. Тони е човек със силен характер и непреклонна воля, от онези, които не се огъват пред трудностите. Той върви напред с увереност, поема отговорност и винаги намира начин да се справи, независимо от ситуацията. За него думите не са толкова важни, колкото действията. Той доказва себе си с това, което прави всеки ден. До него е малкият Димитър, още е бебе, но вече част от неговия свят и най-голямата му мотивация. Тони не е просто силен човек, той е и грижовен баща, който дава всичко от себе си, за да бъде пример в очите на сина си. Той е герой, най-мощният и най-смелият. Двамата заедно са като екип, началото на една силна връзка, изградена върху любов, подкрепа и характер.